Сигнал за пожар в хотел Шумен вдигна на крак огнеборците в града. Малко преди 9:30 сутринта два противопожарни автомобила с сирени и светлини се отправиха към голямата сграда в центъра на града. Малко преди това на телефон 112 пристигнал сигнал от съсед, който видял как от покрива на хотела се извиват кълба тъмен и гъст дим. При пристигането си обаче пожарникарите установили, че димът излиза от комина на отоплителната система и няма пожар. След извършената проверка станало ясно, че за да поддържат парното, служители на хотела сложили сурови дърва в котела за горене на пелети. Именно от тях бил пушекът, който притеснил живеещите край новия хотел, извъннали оплашени на спешния телефон.